Та, здравейте на всички, аз съм Божи и в днешното видео ще ви обясня как може да съживите старият си лаптоп към живот. Именно като му смените хард диска с SSD. Това е нещо изключително лесно да правене, както ще видите в следващите няколко кадра. Също така смятам, че много хора са в тази дилема, имат примерно 5-6 годишен лаптоп, чуят се защо е страшно бавен. Това много от случаите се дължи на това, че използва хард диск, а не SSD. И в много от случаите имате възможност да смените този хард диск с някакво съвсем бюджетно SSD, както и ще видите след малко, че правя. Искам да ви кажа, че този лаптоп се съживи тотално, вече работи идеално, става прекрасно за гледане на филми, за браузване, за използване на офис и предполагам за повечето дейности, за които бихте използвали подобен бюджетен лаптоп. Силно ви препоръчвам да изгледате това видео и приятно гледане! Нека да започнем с разглобяването на вашия лаптоп. Имайте предвид, че всички лаптопи се разглобяват по различен начин и ако вашият е Lenovo, най-вероятно това клипче ще ви е изключително полезно, но ако не е Lenovo, трябва да отидете и да проверите в YouTube, да кажем, с точния модел на вашия лаптоп как се разглобява той. Така, както може да видите в момента, премахвам абсолютно всички болчета отдолу на дъното и ето го и последното. Трудно го изваждам. И сега с ето това тулче, което е пластмасово. Хубаво е, ако нямате точно такова, да използвате някаква дебитна, кредитна, всъщност не, някаква карта, която нямате нужда, но от този сорт някаква пластмасова карта, за да не нараните самия лаптоп. Тук в момента unboxваме съответното SSD, което аз съм закупила за около 60 лева. Това е 512 гигабайта, най-нормално 2,5 инчово SSD. Ето го и него. Това беше най-възможно ефтиният вариант, който успях да открия. В момента се опитваме да извадим самия хард диск от лаптопа, защото някои лаптопи биха могли да имат допълнително място за хард диск, в случая нашият няма. И удържат 4 болчета, които са разположени 2 по 2 различни. Сега го изваждаме, пак си помагаме с пластмасовото тулче, за да не го нараня по някакъв начин, но вие може да го направите и с пръсти или някакъв друг инструмент. Тук трябва да извадим и 4 от 4-те болчета, които държат самият хард диск в кейджа му. Ето така. И сега е момента да сложим SSD-то. То слайдва по абсолютно същия начин, както е излязъл хард диска и просто трябва да се уверим, че всички те се напасват отстрани. Честно ви кажа, дори да не ги завъртите до край, няма особено значение, защото в SSD-то нищо не се движи, няма да има никакви вибрации. Тук така леко и внимателно намествам тази пластина, която пази хитсинка на самия лаптоп, защото трябваше да влезе под нея, но това е, както казах, вече индивидуално. Имах и проблем с това болче, защото не влизаше, но в крайна сметка се справих с него. И след като завинтим абсолютно всичко, това е целият фикс на цялото нещо. Отвинтваме и завинтваме. Трябва да сме много внимателни, както казах вече, да сме сигурни, че правим това, което трябва с нашия модел на лаптопа. В случая това е Lenovo IdeaPad 3 310S. Ако това ви говори нещо, може да имате късмета и да имате същия, но трябва, пак ви казвам, да проверите точния модел на вашия лаптоп. Ако напишете, примерно, модел на вашия лаптоп и Disassembly в YouTube, най-вероятно ще го откриете. Тук вече съм готова и слагам всички болчета. Направо ми дойде малко много говоренето. След като сложите всички болчета, не ги забравяйте и също така си ги подреждайте по вид, защото при лаптопите много често различните болчета са различни видове. И това е цялата философия. Ето, вече можем да го включим и да инсталираме Windows.